Не ти трябва кола за стотици хиляди левове, за да те заглеждат хората. Днес ще ти кажа 3 коли, с които можеш да изглеждаш като част от мултимилионна компания, а всъщност да си дал по-малко от цената за гараж. Нека започнем. Започваме с една класика – Mercedes E-класа 212. Хром, кожа, дизайн от времето, когато Mercedes все още правеха истински коли. Отпред красиви фарове, стабилна стойка, а отзад багажника достатъчно голям, за да събере всички дрехи на женати. Цената от 6 до 7 хиляди лева. Паркираш го пред офиса и все едно офиса е твой. Следващия модел Jaguar XF. Луксозен интериор, скрито осветление и детайли, които ти напомнят, че британският дизайн все още има стил. Когато го запалиш, воланът слиза, таблото оживява и всъщност шофирането става доста по-различно от ежедневното. Цената е около 9000 лева и всъщност те кара да се чувстваш малко по-важен, отколкото всъщност си. И като за финал, Lexus GS300 или както го наричат, Toyota с костюм на Армани. Тих, с интериор като на частен самолет. Ако търсиш комфорт, това е твоята кола. Цената от 9 до 12 хиляди лева и никой няма да разбере, че не си го взел като нов. Истината е, че можеш да изглеждаш като милионер без да живееш на кредит, ако знаеш какво търсиш. А ако не знаеш, ние от Bit Motors ще ти помогнем.